Направо го взимам микрофона, човек, защото камерата ме обича. Окей, ¿qué pasa, hombres, amigos, muchachos и така нататък, казвам си Георги. За тези, които ме познават, честито. А за тези, които не ме познават, не се притеснявайте, ще поправим тази грешка. А за тези, които се интересуват, да, свободен съм. Поне... Здравейте хора! Включваме се от 7-те Рилски езера с Георги Дяков. В момента съм с него. Здравей, Георги, Жорка, бейби. Оля! Да общахме с Йонито. В момента той е русата версия на Йоана. Аз съм Русия днес, И сме ви обещали, че в YouTube канала ще споделяме малко повече, както за личен ни живот, така може да видите, че в момента сме на 7-те Рилски езера и си прекарваме много готино заедно, тъй като сме 10 човека сме, нещо четвърта, 9-10 човека сме и е много готино, някои стигнахме догоре, други останаха долу на хижата, не всички имаха желание да се качат догоре, но няма значение. В момента, просто защото с Жоро работим заедно, и реших да го хвана за 5 минути, докато чакаме дрона, да споделим малко повече, тъй като за хората, които не знаят, занимаваме с трейдинг, инвестиции и афилиейт маркетинг. Няма да навлизам в подробности за самия бизнес. Всеки, който има интерес, може да напише коментар отдолу във видеото и да споделим по-подробно за какво става въпрос, какви са тези неща. Предполагам, че всеки един, който не следи в Инстаграм, например, моя Инстаграм е Нели Иванова Долна, ти си... Жоро Долна Дяков. Жоро Долна Дяков. Ако проверите инстаграмите ни, може да видите контента ни, може да видите, че пътуваме много, имаш скакалец. Окей, махнах го. Да, благодарение на това, с което се занимаваме, се запознаваме с много хора и се предизвикваме постоянно. Жорка, исках да те попитам, тъй като в началото, когато се запознахме с теб, ти така беше доста сериозен и скептичен, леко скептичен за нещата, с които се занимаваме. Моля ти се сподели на хората, кое беше нещо, което те накара да вземеш решение да станеш част от нашето общество, от The Inner Circle Experience, и двамата си имаме мърча на екипа, което те накара да станеш част от цялото това нещо и да се довериш като цяло на екипа ни. Първото нещо, което искам да кажа, че никога не съм се занимавал нито с трейдинг, нито с маркетинг. Това трябва да се отбележи. Това, което ме накара да стартирам и да започна работа с тази прекрасна дама до мен, е реално, че в момента, в който вече бях, така да кажем, финалните разговори, нали, и в които ми обясняваха нещата малко повече в детайли, ако трябва да съм напълно искрен с вас, въобще не ги слушах. В смисъл, пред очите ми просто изникваха такива вярвания, в които като едни точки е така се едно, не можеш, това не е за теб, не си го правил. И докато ми говорят за всичко, просто реших да си кажа с извинение, да ударя червения бутон и да си кажа, аз ще го направя това нещо. Защото не знам дали е за мене, нямам представа, нямам как да разбера, нали, докато не пробвам, но самите хора, с които се събрах тогава в конкретния ден, реално нещо в тях ме подтикна да направя тази първа крачка, макар и да беше доста страшна, тъй като буквално си дадох всичко в този момент. И мога да ви кажа, че единството нещо, за което съжалявам от тогава, е, че не се отворих само към себе си, към тази възможност. Това е единственото нещо, за което съжалявам, тъй като ако за 6 месеца съм достигнал тук, представете си какво ще да стане още 6 месеца. Трябва да пробвате нови неща със сигурност. Аз лично, това ми е третия път, в който правя нещо подобно за себе си. 2 пъти се провали грандиозно. Вярвам, че трети път е на късмет и успях, да. Рискувайте, действайте и просто си давайте шанс малко повече. Да, със сигурност хора, това, което Джорката каза, е на 100% вярно. Аз съм на същото мнение и имам един живот, аз много пъти съм го казвала, просто трябва да се наслаждаваме на живота и да се предизвикваме. Например, нещо, което аз направих преди малко, мен ме е страх от високо, много мразя да гледам надолу. Какво направих? Седнах на една скала накрая и се снимах. Нали, освен за снимката го направих, защото исках да предизвикам себе си да преодоля този страх, така че правете постоянно неща, от които ви е страх, за да може да се превършите в най-добрата си версия. Жорка, кое е нещо, което искаш да постигнеш в следващата една година благодарение на бизнеса? Със сигурност искам да се занимавам само с този бизнес. Това искам да ми е основното. Така че това е целта до края на тази година. Каква е сумата, която искаш, защото нали знаем, че за да си поставим цели, трябва да имаме конкретни цели. Коя е паричната сума, която искаш да постигнеш, която искаш да имаш на 19 юли 2026 година? Да. Целта е 5000 за месеца.
Ако не съм честен. Да, Много малко. факт, но трябва да си поставяме малки цели, за да стигнем до по-големи. Окей. Окей, колко човек екип би искал да имаш? О, със сигурност над 20 човека. Това е повече от цялостта, да. Това е много малко. Знам, че е малко, ама в моите очи за момент изглежда доста. Окей, да, Жорката е на начален етап, така че... Добре, важното е, че имаш цели. Да. Това е важното. Добре, и след една година ти как се виждаш? Ти самия като човек, като личност, като Личност. като бизнесмен. Ами, то е много сложно да отговоря на този въпрос, защото наистина сигурно не ме познават повечето от хората, но горе-долу това, което съм в момента, по 2. Сигурно ще го разберете. Добре, Жорка, последен въпрос. Какво е посланието, което би искал да оставиш сега тук в YouTube канала и с какво би искал хората да те запомнят? Това е много подвеждащ въпрос. Добре, без глупости. Ще подкрепя нещо, което ти каза преди малко, че живот е един. И точно заради това нещо трябва да започнете да рискувате и какво им предвид. Много от вас чакат перфектния момент. Перфектен момент няма, мили приятели. Все ще се случи нещо. Затова за мен перфектният момент е сега. И не забравяйте, че живота върви с вас, без вас. Абсолютно на него не го интересува. Така че ваше е решението дали ще започнете да се движите с него или ще седите на едно място цял живот. Защото, както Нели каза, животът е един. Това е играта, това са правилата. Искате или не искате. Това е. Нямаме друго. Аз лично решавам да го играя този живот на максимум. Сега вече мисля, че и вие искате това, предвид, че гледате това видео. Така че замислете се малко. Къде сте сега и къде искате да отидете. И какво сте готови да преживеете за това нещо. Защото аз лично, да, имам цели, но често казвам, съм по-ентусиазиран за пътя, който ще измигна до тези цели. Вау, благодарим ти. Това, което Жорката каза, наистина е много силно. Хора, когато имате слаби моменти, просто вижте какви уроци може да научите от тях и не се предавайте, защото точно слабите моменти ви учат и ви изграждат като хората, които искате да бъдете. Благодарим ви за това, че се включихте за 10 минути да видите бързото интервю на Жорката. Благодарим ти, Жорка. И знаете едно, ако не пробвате, никога няма да разберете. Абонирайте се за този канал и очаквайте брутален, уникален контент от тук нататък. Ще се включваме от много уникални места, на които сме направили план да ходим това лято. Ще споделяме много резултати на екипа, тъй като в последните няколко дни гърмят с Sage Master, с изкуствен интелект, който използваме, който ни помага де факто за инвестиции, за трейдване и всички тези неща, но сега няма да навлизам в подробности. Оставете цифрата 6 долу в коментарите, ако искате да направим едно видео, в което да споделим малко повече за компанията ни и за услугите, които използваме и какво точно правим, защото съм сигурна, че ще ви бъде интересно. И да, абонирайте се за канала, подкрепете ни с едно лайкче. Към банката, хора, към банката! Към банката. Включете си известията, за да може да ви готините. Не забравяйте, че аз мога да участвам по-често, така че мога да коментирате Жоро е номер 1. Това не го коментирате. Благодарим ви, банда. Пожелаваме ви един прекрасен ден или прекрасна вечер. Зависи кога гледате видеото. Сия. Целувки!